дойде пролет. Едно вече лазята на дървата баня. И те си направи гнезда. И видя слънцето и извика: аз знам къде е твоето място. Аз знам. Извика слънцето. И рече слънцето: ама няма да каже, никого не секирай. И аз знам, извика ветрът. Ама не секирай се, няма никому да кажам, рече ветрото. И извика: аз знам дождът. По-гласно. Извика дождът и рече: и аз няма никому да кажа. И децата рекат: аз знам къде ти е твоето гнездо. Рекат децата: ама не секирай се, няма никому да кажа. И слънцето да изпее най-хубавата песен. Що бе?